Как да звучим като Боро? Първи! Трябва ни бит. Започваме с синтезатор от времето, в което майка ви и баща ви са се търкали по дискотеките. Яко е, но какво ако добавим вокал от чужденец, който току-що е бил ритнат в топките? Добре, ама нека влязат барабаните. Сега за текста. Боро винаги казва нещата такива, каквито са. В Африка нямат вода, не могат да самият. Важно е да покажете, че очевидно сте известен, обаче много не ви показва това, даже хората ви дразнят. Дори искате да се скриете от тях. Като втория чорап сам не мога да ма открият. Хубави са чорапите, между другото. Боро обикновено засипва и с мъдрости за живота, които нямат много връзка помежду си, обаче е важно да се знаят, също така се римуват. Аспирин слагай буркана, като си правиш туршия. Събувай си краката, като влизаш в джамия. От изключителна важност е и да споменете поне 3 пъти любимия си зимен спорт в началото на песента. Ски, ски, ски. Ски, ски, ски. Африка нямат вода, не могат да самият. Като втория чорап сам не могат да ма открият. Аспирин слагай буркана, като си правиш туршия. Събувай си краката, като влизаш в джамия.